what Singularity DAO is aimed at is making the decentralized technology sector work better so that it can grow faster and can grow more stably. I mean, you have a bunch of amazing projects out there, SingularityNet, Cardano, just two among a host of them. A bunch of cool projects are key to creating a beneficial singularity for the good of the future of humanity and for creating, beneficial superhuman AIs eventually. I mean, if you think about it, we want the technology fueling AI, fueling finance, fueling medicine, fueling transportation, smart cities. We want the AI fueling these sectors, which is promising to take over all these sectors and thus ultimately take over the whole economy, hopefully in beneficial coordination with humans. We want all this AI to be supplied by democratic, decentralized networks, not by big tech companies, not by big governments. And if we really want the AI that's operating the world economy, to be operated within decentralized networks by these utility token-based projects, we need a much better functioning utility token economy, which is a problem we're trying to address with Singularity DAO. I mean, so if you look in the finance world, rather than looking at the software code underlying projects, but look at the finance underlying technology projects. I mean, in the traditional finance world, you've got all sorts of super sophisticated financial mechanisms with derivatives, credit, default swaps, fund of funds, and so forth. And then standard traditional tech startups, they feed into this sophisticated finance economy, right? When you make a tech startup, you're supposed to go seed A round, B round, C round, D round, and then you're pitching yourself either for IPO, which is in the whole banking system, or for acquisition by a big tech company, which is a publicly listed company with all the restrictions that entails, but also all the time with complex, sophisticated financial mechanisms. Right now, if you're in the decentralized utility token space, on the one hand, it's more democratic. Everything can be with non-custodial smart contracts. Very cool. On the other hand, that universe lacks the financial sophistication of traditional finance. And there's the potential to introduce into the utility token sphere a lot of this sophistication that's there in traditional finance, and even more so, right? And I think playing a huge role in the global technology sphere, and I think we're seeing that now. So this is the motivation for Singularity DAO, which is bringing AI and decentralized finance together to create a next generation utility token ecosystem. I mean, I've given the grand vision. From a nitty-gritty point of view, what we're talking about is using DeFi mechanisms to create more liquidity for the universe of moderate to low liquidity utility tokens and non-fungible tokens. I mean, DeFi is out there now. It's been booming the last 6 months. It's incredible. It's been mostly for Bitcoin and Ethereum and various derivatives there, rather than for the lower liquidity altcoins or the NFTs that are really driving the bulk of innovation in the world. So we want to bring DeFi to the space of lower liquidity tokens, and from a certain perspective, that sounds like a down in the weeds sort of technical token finance thing. But if you think that decentralized technology projects are what's critical for powering the next stage of global innovation to bring about a singularity, all of a sudden these sorts of financial machinations seem to have some fundamental value. So I mean, what we're looking at is aggregating lower liquidity altcoins into portfolios and indexes using non-custodial mechanisms, where an AI can then help you decide which combinations of these altcoins to hold in your wallet, so you don't have to investigate every project in detail yourself, and then having staking and yield generation mechanisms for these bundles of altcoins all wrapped within a DAO, a decentralized governance framework. And this is a Singularity DAO, and there's a set of specific tokens which are being introduced here, each of which has a function in terms of creating greater liquidity and value, decreasing volatility, generally creating greater health in the utility token economy. So
we start with what are called dynaset tokens. This is a sort of dynamic token set. A dynaset is just a collection of utility token assets, which can be dynamically rebalanced, or tokens can be inserted or removed from that basket, that portfolio, by an AI robo-advisor algorithm. And there can be a bunch of these different dynasets in the Singularity DAO ecosystem. You could have a dynaset of NFTs representing works of fine art, or a dynaset of utility tokens representing AI projects. And each of those, you hold in your own wallet. It's managed by an external AI robo-advisor. If you don't want to make any decisions about which dynasets to invest in, we'll also offer what's called a metaset, which is sort of weighted average of all the dynasets in the Singularity DAO. Now, you can just let these dynasets help regulate which utility tokens are held in your wallet, or you can stake a dynaset, and the dynaset itself will have a token, sort of like an ETF. You can stake these ETF-like dynaset tokens. In exchange for staking them, then you can get a reward in the form of Sing yield tokens. So this is a yield farming aspect, which is currently absent in the world of lower liquidity altcoins, and which then lets a lot of other things happen, right? I mean, the liquidity pool of staked dynaset tokens can be loaned out by arbitrage or machine learning predictive algorithms looking to gain value. You can have futures and options defined there, and then those who hold their Sing yield tokens for a substantial period of time, so demonstrating their dedication to the ecosystem, can get Sing DAO governance tokens, which lets them participate in the governance of the decentralized autonomous organization underlying the Singularity DAO. So if you look at SingularityDAO.ai website, this diagram is on there. You can peruse at leisure and look into the white paper. I mean, obviously, as with all these quantitative finance constructs, there's a fair bit of subtlety to how the math is worked out. But at the basic level, it has these 4 layers that I've just reviewed. I mean, the bottom layer is the utility tokens, altcoins, NFTs, which could be varying levels of liquidity, which are aggregated together. Then the next level, you have dynasets, or dynamic AI managed portfolios of these tokens, and you can see there's a simplicity and there's a volatility reduction happening here, right? Because if you have say a dozen AI related altcoins, which are of modest liquidity, if you aggregate those together into a dynaset, which is like an index of AI related altcoins, right, that will have lower variance than any individual one, and there's also less cognitive load in deciding how to shift your own portfolio among different AI-based altcoins, because the AI robo-advisor managing that dynaset, that portfolio, is making the decision for you. And if you intend to sort of hold this AI robo-advisor managed collection of AI-related altcoins for a while, well, then why not stake it and earn some Sing yield tokens, which will increase in value over time. And then these are also liquid, right? And one can generate more value via ongoing exchange of these if one wishes. Now, if you're someone developing machine learning for arbitrage or financial prediction or whatnot, I mean, you can then also borrow some of these staked dynaset tokens from the Singularity DAO liquidity pool. You can borrow those, execute trading activity, and or arbitrage activity, whatever, and return what you borrowed. And this borrowing and repaying activity is what's generating the yield, which is paid to the holders of Singularity yield tokens, and it's also in the background, it's generating a lot of liquidity for the dynasets, but also for the altcoins, which are constituents of the dynaset. So we have a lot of methods for value generation here, and we're also creating an ecosystem that should substantially boost the liquidity of lower liquidity altcoins. And having more liquidity there provides more value for generation of value. I mean, more avenues for generation of value, more avenues for growth, and more methods for volatility reduction for the underlying altcoins, which you don't want to forget when looking at all these financial machinations. These underlying altcoins represent quantifications of value for
the decentralized technology projects that are building our future, right? So I mean, what this is all about is taking utility tokens that play a role in critically important technology projects or aesthetic art media projects. In the case of NFTs, you're taking these utility tokens and you're creating an ecosystem which allows their value to be regulated in the community in just a more sophisticated way than what we have right now. And I mean, this obviously it's a complex system with a bunch of different parameters, as is the traditional finance ecosystem. And while Singularity Net Foundation has been incubating this project, it's being launched as a completely separate entity, and it will be governed as a DAO by the participants, specifically by the holders of the SingDAO governance tokens, which is the top layer here. Which these tokens, they're liquid, but they're not as easy to earn as the others. I mean, you have to hold the Sing Yield tokens for a while to become part of the governing group. So, this whole thing could work without AI in principle, but it wouldn't work so well. I mean, AI can sort of grease the operations at every level. I mean, we really want to have AIs managing these baskets of altcoins, not people. And there's a lot of market making required on the back end to be done by third parties. We've talked to a lot of third parties who are excited about this. And to keep liquidity flowing for all the underlying and derived instruments here, you're going to have market makers using machine learning and reinforcement learning, along with doing things the traditional way. Then, of course, the borrowers of the staked Dynaset tokens may be using AI-based algorithms for prediction, hedging, and so forth. So there's AI needed behind the scenes all over the place, and not coincidentally, the Singularity Net platform, which is a decentralized blockchain-based AI network, just happens to be ideally suited as the the implementation and deployment platform for the AI agents serving these various roles within the Singularity DAO ecosystem. So, Singularity DAO, it's a separate structure. It's designed to foster the growth of the utility token ecosystem generally, in order to foster the growth of decentralized technology projects which are building our future. But Singularity Net and Singularity DAO are designed to work very closely together, because Singularity Net, it's the ideal platform to supply the AI tools that Singularity DAO needs for its operations. So that's the high level here. And if you want to plunge into more details, take a look at the diagram on singularitydao.ai website and download the light paper, give it a read, and we're going to have better and better sort of tutorial and explanatory materials on the website as the project advances. I mean, we're already plunging into detailed design and engineering of this thing, but I'm announcing it today. We're not launching the actual software yet. There's a fair bit of building still to be done, but yeah, I'm very excited about this. I mean, we have within Singularity Net a bunch of spin-off projects that we've been also incubating for a while, which are going to have their own tokens. Say that the Rejuve AI longevity network, the NewNet platform for tokenizing decentralized compute resources, Accelerando Media, which is a blockchain-based media project. So, I mean, from the standpoint of launching new tokens on the world, which will be interoperating with Singularity Net's AGI token, I would rather launch new tokens into like a robust, sophisticated DeFi ecosystem for liquidity tokens than to launch them into the utility token sphere as it currently exists. And I think the same is going to be true for everyone launching a new decentralized technology project, which needs to be more and more and more people if the world is going to come out the way we need it to, because we need our advanced technologies democratic and decentralized, rather than monopolized or oligopolized by big tech companies and governments. So
everyone launching a decentralized technology project with the utility token is going to be a lot better off if we have this sort of sophisticated, democratically regulated AI DeFi ecosystem to help them, grow value and liquidity for their tokens. So yeah, it's a new adventure, closely correlated with our existing Singularity Net adventure, and you can expect to hear a whole bunch more about it in the coming weeks and months. I want to tell you a little bit more about the project that I'm personally leading within the Singularity Net Foundation, which is Singularity DAO. I'm sure most of you have heard about Singularity DAO recently. We've been spoken about it quite openly. And essentially, Singularity DAO is Singularity Net project in decentralized finance. It was basically born out of two main needs. On one hand, the consumer, the retail investor. So we realize that in the market there is an overload and an overflow of informations, and it's very difficult to keep up with all the crypto projects that are coming up. And although there is a lot of innovation and a lot of potential in this project, however, the information is very fragmented, and it's almost impossible to keep up with all the different Telegram community, announcement channels, sometime on Reddit, sometime on Discord, sometime on Slack, sometime on main media. Therefore, we thought that we could use Singularity Net AI in a way that would automatize the regular retail investors' investment. Ben and Cassio have been working on artificial intelligence for the financial industry for a long time before starting Singularity Net. So they are some of the best placed people to do this in the world, perhaps. Therefore, we architected the Singularity DAO infrastructure that I'm going to tell you more in a second. The second need is that we realized that a lot of the school projects that I mentioned before are lacking of the right liquidity, and sometimes these projects are extremely interesting. They have really cool technology, great talent, they solve real problems, but unfortunately for a number of reasons they don't get the right interest from investors. Therefore, they struggle to make it big into the market. And for a period, the AGI token and Singularity Net has been one of those projects. Therefore, we architected the Singularity DAO ecosystem. So, Singularity DAO ecosystem take advantage of sophisticated AI tools and as well as sophisticated decentralized finance tools. So, we have the one that we call Dynasets, which are basically indexes of small to mid-cap market token that are grouped together in ETF-like similar baskets. Anyone can just come into the Singularity DAO system and buy a portion of that Dynaset with the token that we're going to denominate the Dynaset token. It is very important to understand that the Singularity DAO ecosystem is a non-custodial ecosystem, so at no point we'll have custody of your token. However, we're going to allow you to buy into these baskets of tokens that are representation of the index of the underlying token. So the Dynaset can also be seen as an index of the small to medium cap market tokens. But what happens when these underlying tokens within the Dynaset increase in price and they outperform other token, then automatically our AI would understand it and automatically rebalance the tokens within the Dynaset, which we call Dynaset because it's a dynamic set.
and therefore is automatically updated by SingularityNet AI. And this is a unique feature in the market. No one else has done that. So you can also see a Dynaset as a sort of AI managed portfolio, or also as a AI managed hedge fund. So let's go back. Once you own the Dynaset, then you can take it and keep it for the future, and it will grow in value as much as the underlying coins are growing in value. Or you can take the Dynaset token, stake it in the liquidity pool, and then you will get one LP token. This LP token is a representation of the ownership of your share of the liquidity pool. You can use this LP token to then put it in a vault and farm the SingDAO token, which is the Singularity DAO governance token. So we're planning to delegate a lot of the critical and most important decisions regarding the Singularity DAO platform management to our community, who are the real builders and the real stakeholders of the ecosystem. And the governance voting will happen through the Singularity DAO governance token, the real superstar of the whole ecosystem. In the past few weeks, we've been actively working on building the platform. We've been hiring new team members, blockchain developers that are hopefully and according to our roadmap going to deliver an MVP, a minimum viable product, within 4 weeks maximum. So hopefully by the beginning of April, actually, we're gonna have a live MVP of the Singularity DAO platform if everything goes as it's planned. Moreover, as I mentioned, we have a number of new tokens involved into this new project. Therefore, we are going to have a new community liquidity generation event. I know that there has been a lot of speculations within the community about how we're gonna distribute the Singularity, the SingDAO token, and I'd like to give some more updates on this regard. We are definitely going ahead and prioritize our community, and especially the AGI token holders community. However, how this priority will be given is not yet set in stone, and is still at the center of some of our internal conversations. We are planning to give some solid updates in the next week or 10 days, so please keep following the Singularity DAO Telegram community and the Singularity Net social channels, which are going to be the main channel of communication for news regarding the Singularity DAO project. So, to answer most of the questions that I'm getting from the community, we haven't planned an airdrop yet. We don't know how the SingDAO is going to be distributed, but we can confirm that the AGI community, the AGI token holder community, is going to be at the core of this project and is going to be our priority when it comes to distribute the Singularity DAO governance token. So I hope that you liked this update and you are excited as much as we are regarding the Singularity DAO DeFi project.
отивам за една бърза почивка да направя. Ще направя една почивка, да, знаете. Няма да се обяснявам. Няма да повтарям. Отивам да направя почивка.
настроението. Ще пусна и камера. Чувствам се красив, лято е. Зимата съм още по-красив, защото няма змии. Тоест няма какво да ме оплаши. Обикновено ходя да тичам високи треви. И момиченце като мен се плашат от тях. Извинявам се за настройките. Ще ви карам да гледате подобни актове на неща, невълнуващи неща. И камера, звук, фотони, електрони, кванти, кварки, сингулярност, косама и асама и други такива криптовалути с разни съкращения, готини. Не за друго, защото от време на време човек му се иска да разпусне някъде нещо различно и обикновено печели и губи, когато разпуска, но в крайна сметка разпуска. Така, нагоре-надолу, Джак Спароу сега ще ми помогне да се завъртя камерата. Ето. Извинявам се, че така стримвам, но финансирането ми е ограничено. А личното ми пространство, благодарение на вас, може би, един зрител, е нарушено. Което е мой личен избор. Разбира се, тъй като съм отворен за света и заплащам цената за това. Котенца, мишки, кученца и шибакоин, шибаино и доккоин. Доккоин и шибаино. Чаквайте скоро по кината. Тези, които имат така лошо настроение днес, не е
някаква сексистка тенденция, склоняваща към засрамяване и актове на непрофесионално отношение към детен талант. И изкопах днес вече 100 си лондър кончета. Турбата е пълна и ми изглежда сякаш скоро ще мога да си направя някакво ентивче. Уникален предмет, който никой друг не притежава. Моят свети грал в Децентраланд, който при достатъчно зрители може да се превърне в магически предмет. С свръхестествени способности. Имам за отряд 50 следващата кирка. Имам 38 при 7 от 7 дена купане, значи приблизително още 2-3 дена и ще мога да си направя следващата кирка. Златната кирка. Камъни, я не видим каква е разликата. Рубита, добре, камъни и други. Диамантената. Ултимативната кирка с 50% бонус. Извън стока. Нови NTF. Чакайте нови NTF скоро. И Wonder Game Pickaxe. Extra Wonder Game. Гол метал. Гол метал. Нямам. Фабрик. Плат. И Wearable Token Create and Collect this token consider to craft wearables. Мисля първо да се фокусирам върху кирката и след това да започна да облечем аватарчето си. Предния път така и не можах да разгледам изцяло. Къде бях? Каза се, че е едно чудесно място, където е свързано с хор, гейтовете, и там където бинарната система за програмиране се превръща в сферична или user интерфейс. Център бар сърца ми се чуях. Отивам да се допосетя.
че има разни позиции. Разни позиции, които в серия от посоки. Една посока могат да бъдат отрицателни и положителни. И при различни комбинации има различни изводи. При наличието на 4 детектора създава 4D елементи и 4D и така нататък. Може да бъркам, нямам техническото образование да твърдя, че съм някакъв гид или учител. Но изглежда, че бинарната система ще бъде свързана с квантова такава и всички неща, които се случват, там детектора квантовия ще ги възприема като сферични елементи или радиовълните, както са сега честота, нали, нулата е AC, единицата е DC или обратното беше, не съм сигурен. Квантовия компютър всъщност ще работи с фотони и тези фотони ще се възприемат като различни елементи на сферата. Примерно тази кърпичка може да бъде огъната ето така и да мине по този начин през. Извинявам се, ако изглежда заплашително. Или може би от другата страна или някаква сфера с различно излучване. Нещо такова разбрах, не съм изгледал целия филм. Цялата конференция, филм е друго. Но се носи една много приятна обстановка там. Наподобяваща филма на Хари Потър, може би за това се линки си. Странни неща се случват. Точно така. Ключа се поставя. Матрицата се генерира. Усъвършенства, само усъвършенства, до усъвършенства от човешка ръка. Само усъвършенства от интелект. Изобретява от иновативен детски ум. И неспирно украсява от ръцете на артисти. Създава се една атмосфера благодарение на инженери и на чудесна общност. С всеки имаш свободното време и желание да се позабавлява и чрез тази апликация. Децентрализирана такава. Днеска нещо искам да спра на умник. Явно съм станал с главата нагоре. С краката, с метлата. Станал съм с loading screen experience. Experience за loading screen.
естествено събитие. И трансценденс. Всъщност какво е трансценденс? Трансценденс ли е или по-скоро фейк сенденс? Трансценденс, какво е трансценденс? Доста интересна е темата за трансценденс в сферата на изкуствения интелект, тъй като някога, когато се чудех, когато все още бях млад и се чудех за изкуствен интелект, стигнах до там, че не трябва да е нито мъж, нито жена, тъй като в смисъл не трябва да мисли нито като мъж, нито като жена, тъй като ако мисли като мъж, определено няма да има достатъчно баланс, тъй като ще дава път на или ще се опита да направи така. Чакайте, какво виж? Ще мисли рационално. Точно така. Ако мъж ще мисли рационално, ако жена ще дава път на по-силния. И трябва да, когато се съчетават тези двете неща, що мисля така ли? Не знам, до там стигнах. Когато се съчетават тези двете неща, се получава нещо от сорта на, че просто ще се опита да направи силния слаб, слабия силен, но някои слаби не искат да бъдат силни, а си харесват точно толкова симпатични като слаби, колкото са. Така че е интересна тема. И някъде там спрях да го мисля. Не е по моята сфера, но сингуларите дал съм сигурен, че са по-напред в мислореда относно изкуствения интелект. И затова мисля да си вземем малко сингуларите далта. По-нататък е интересно така работата, за да зарежда се едно. Току-що цялата вселена се генерира в компютъра ми, което е извън всякакви логически норми. И натискам бутона за рефреш. Uploading world information to the rendering scale. Сингуларите дава. Там, където нютоновата механика, квантовата механика и въобще всичко познато и противоречиво се среща и демократично чрез гласове се определя посоката. Или квантово чрез някаква технология, кой знае. Но самата дума сингулярити е топъл да поп или дълбочината, морската падина, Мариани, ако беше там падината, дълбокото място.
един тетър. Колко дал може да се взема? Не мога да се взема дал. Expand result. Symmetric гнезди. Добре, още го няма като опция изглежда. Просто трябваше да следвам метката. Без много да задавам въпроси. Кой няма да рекомендира да се не по-токен? Презент цялко да защо. Тайм. Да, последно. Не трябва да се задават въпроси. Трябва да се търсят решения, нали така? Не е така. Да, добре. Но дало е почти едно тетър. Игри. Това е версията е. Това коя версия? Тетър. Добре. Migration guide. Нямам средства на интернета, така или иначе. На практика пише, че един тетър за $1 може да се взема 0,7, тук цената е 0,2, което е странно, но да, приключваме ICO-то. Панкейк софа, нали? Ще е по-лики подобие на Юнисофа. Дали ще има въобще? Не. Ексклюзивно е само за Uniswap. По-точно за сайта. Сайта препратката. Типично за
Ще аз купувам. Без това няма пъти. Налични за търговия излишни. Изпуснал БГ радио, но веднага изкуствен интелект ще засече музиката. Ще ми каже, че съм идиот, който се опитва да използва музикантите, за да създаде атмосфера. Без да си заплати. По един много културен начин. Не подобаваш на това, което казах току-що. Това музика е йог. Както е казал Дянков, пари и йог. И но пъгади, както е казал, до пари. Стига да кишите сесии сега. Иначе. Please close the previous session because it seems that the phone with your account from another device browser tab. Може да бъде. Но има начин, който се много вълна. Защото обикновено най-лесното е да рушиш. Най-трудното е да градиш. За да изградиш нещо, първо трябва да имаш инициатива. И трябва да си подтикнат от нещо. Или доброто ни зато и ян. Всеки върви по своя път. Преминаваш през различни
дали то ще е илито ще бъде, дали и кога. Когато, защо, ото и така нататък. Практика е пълно с кемста. Тук защо влезах в Wondermine? Това пуснеш ли хамстър някъде, научиш ли го на нещо и след това хора го откажи, значи Wondermine. Тут самото израз, че Wondermine. Сега яко пък кирката и метеорите падат са просто бонус. Том Чейсър. Чаквайте скоро. Том Чейсър, Том Прайдър. Затварям всичко, защото работата тя към тунела. Къде се тръгнал с тая стара барака? Откъде идваш? Накъде отиваш? Накъде отиваш? Къде? Ти къде? И скоро време няма да мина просто с акаунти, авторизация. Тига да е. Дали да е някаква облачна услуга, за която да заплащам всеки месец, да ползвам само клавиатурата, мишката и монитора. Или направо да се хвърля с двата крака в квантов компютър, за което знам, че нищо не знам, което са виждали описато ми, но освен в момента някакви програми да пиша някакви кодове на него, друго не знам какво може да се прави. Или пък някаква някакъв чейн да копам. И често казва, всяко любая, но искам да описим. Но другите опции са доста вълнуващи. Иновативни, вълнуващи. И ще видим. Нова е на дневен ред. Обичам да цъкам, да брала, не ме допуска. Точно тази зона се надявам. Не съм добре дошъл там, може би да се каже. Или вчера, когато характера ми е бил там, все още, понеже децентраланция е едно ново място, има записано и така нареченото бъгнал се. Или си е останал там. Сега ще проверя да сменя локацията, да видим. Доста често се случва в World of Warcraft, всякакви такива сървърни грешки. Поради рестарти, поддръжки на системата, почистване,
проблеми при комуникацията peer-to-peer, на компютър до компютър и всякакви други работи, свързани с lag, bandwidth, злонамерени софтуери, malware и много други. Удари, свързани с електрическата, диелектрическата, физическата и духовната система, може би и астралната такава, или по сън, по веднага бивам посрещнат от не стюардесата, не хостесата, направо баронесата, като гледам. Добре дошли в музея. Къде ме отвеждаш ти? Децентрален конферентен център. Баркочи сайт. Я да видим. Тъй, към децентрален. Парти, офис, песен, стора, отбележа, Гранд театър, големия театър. Доста амбициозно. Да фич, да, такива работи му вълнуват доста. Тет не на последно място. Да идея, спрейт, уртинг. Или заслужава си. Къде? Театъра първо. Стига, сега пък отметка. Не искам театър. Интересно. Има сайтове на местата. Децентрално. Хората си правят и места и сайтове. Значи това е супер. Просто е за не за Оскар, а за Боскар. Са живи израелски разработчици. Съм децентрален, не Майнкрафт в света, а нещо повече. Стойност, измервателна стойност, нематериален характер. И маняна до синея, бе герой. Тук мога да си направя интериор дизайн сигурно.
Карам 56 инча, цялата стена, коцана се за от тавана и почва да прави, какво ти кажа, без да се повтарям. И работата изглежда чудесно. Смъртта е привлекателна мисъл, водена от страха, но да знаеш, имаш страшни очи. Пирван тук става въпрос за патенти, изобретения, иноватори. Вау. Край. Мисля да се пенсионирам тук. Митинг център. Първият телеграф. Пирван да вимане. Шокс видис. Материал е пореден. Жар, стор, жар. Printed chemical. Населението намерен да салон кемишок. Ето кажа. Да. Не просто може. Първият изобретател е сложил няколко метални пластини с езика си. Ги наплюнчил малко. Така се е ударил. Че след това са изобретили телеграфа. Само да му олекне. Как се казваше? Това вече по образи помня. И по имена. Много имена станах. Добре им помних имена. Пак сега само образи. Интернет, да. Екран. Какво да правиш? Не е като четел. Ти кажеш това и да запаметиш код трябва. Пепър. Александър Грахам Бел. Така. Communication. Маркони. Радиотелеграфа. Джулиармо. Барт. Бейер. Телевизион. Телевизията. Мобилния. И не на последно място около срив. I dream, da-da-da-da. Da-da-da-da-da-da. Хорен скрит начин. Карал, understand what types. Nursing and X-rays. Types. Antibiotic, health medicine. Полимерите, пеницилина лятва. Probably. Кристиан Барнат, performed the word first. Transplant surgery. Mary Cure. Арсен получава Нобел награда в сферата на физика и химия за нейните изолации на два уникални елемента. Нейната научна работа потвърждава, че периодичната таблица от елементи в нейната пълнота. Нейната работа основата не ставаш, да, се изгражда периодичната таблица. Значи химията е женско дело по-скоро. Хубавото historic text record, хубавото of the first person, първи човек в китайска страна.
да използва анестезия. Дарик среди да използва анестезия. Той this patient drink a solution of another powder whereupon the wound immediately become intoxicated upon death completely insensate. Пойката. Хуатал. Hello, Cortana. Hello. Cortana. Cortana. Sing me a song. Cortana. You're amazing, girl. Glad I can help. Разни. Композър. Да почнем от начало. Чаков Владимир Федик, Феврари 847. Германски композър, пианист. Това написал симфонии. Пиано музика. Фредерик Франц Шопен. Композитор и пианист, който написва за Соловия. Робърт Шуман. Германски композитор, пианист и популярен музикален критик. Карл Черния. Австралийски композитор, тичерен пианист, който много книги написал за студенти на пиано. Сърванитен дух на Бекемен, щето на Лична, италиански композитор Ганят Фе, продюс мини операс, много опери, популярен мазород, сон чембър, музик, пиано и свещена музика. Стефан Колинс Фостер, American songwriter, known for his parod and mainstream род. Повече от 200 песни и много са останали популярни днес. Джейн Дизайр Густаве Кубер, 10 юни 1819. Френски пианист, който distinctly peasant worker of a grand scale. Тук е писател. По години са строени, да. Американски поет, философ, аболиционист, което едва ли има нещо общо с едно боли, аболиционист. Аболи. Закона. Натуралист, критик, йога, историк, с книги, статии, есета, журнали, поетичност сред повече от 20 среди. Уилям Хил Ричард Вагнер. Февруари 1883. Германски композитор, театрален директор и кондуктор, който за операта либерал музика в режи десър
Франц, 10 октомври 1976. Унгарски композитор, виртуоз, пианист, кондуктор. Music teacher, angler, органист, много социални. Цял ден кондуктор тръгне. Музика. Романтичната ера. French modern pianist on the first century. Артист пианист. Дъч пианист. Това ще е по теорията за от хаос в ред. Трудно им се е струвала музиката неприятна, затова са създали идеално това, което е такова. Всичко е с този свят. Случва така нещата. Композър, фърса, шимана, грен. Архитект, кладен, композитор, пианист, импрешън, доктор, плейрайтер, медикал доктор, плейрайтер, кондуктор, романтичната ергономист, етномюзикологист. Така, нонсенс, хармоник, стайл, креатив, абстрактно изкуство. Хенри, Емили Бенет, Маси, Адрия, Вирджиния Уолф, Харвард, Джорджи Уел, Франсис Джен Марсел, Игор Стравински, руски пианист, кондуктор, considered the best important и много популярен Пабло Руис Пикасо, 1973. Архион Дивон Експор. Но Рукуел, февруари 78. Едвард Морган Форестър. Чарлз Монро Шиц, Ралф Валдо Едисън Марч. Чинчу Адебе. Нигериан Уис. Гарбел Джосе Гарсия Маркес. 2014. Екъмбърс, колумбийски новелист, short story writer, screenwriter, журналист, консидернат за много сигнифициран автор от 20th century. Добре, кой ми значи? Започваме от дясно да съм. Къде влязах? Тук от всякъде може да се влезе, така че не се започва. Се гледа. И спорт. Кунг-фу реслинг. Що ли е съчетано? Според легендата, китайските бойни изкуства, датиращи, произлязли датиращи от полумитичната Хия династия, повече от 4000 години назад във времето, класифицирана according to the common trend identified as family secrets, inspired by figures of religion или легенди. Каква е тайната? Всичко започва с стойката Simply the best, better than all the rest. И след това е борба. Така. Имаме агресор и хладнокръвен защитник. Защитника. Не виждам какво се случва, да речем. Но борбата е продължила доста дълго време. Суплеси.
партер. Тук някъде се създава спортсменския дух ли? Така ми се струва. И това Драгиевата ли? Не може да е Драгиевата. Няма е Драгиевата в династията Хи. Тази малко прилича, може и да е тя, не виждам добре. Ма няма по-яка фотка от Драгиевата фотка. Това знаете от мене. Да, гейм по... Да, гейм... Да си енчери да фото... С конете... Супер. Тенис и бадминтон. То ще е някакво бейсбол игригент. Пилната игра на Атари. Една от любимите. Спорт. Следи много от тези дневни активности. Made fun of them. There. Developer for recent спектатор в Modern Society Progress. Хората отидаха в No thanks. Fault has two distinct meanings. As a noun, it means an unattractive or unsatisfactory feature, especially in a piece of work or in a person's character. Or as a verb, it means criticize for inadequacy or mistakes. Кордона. Exit. When you're ready to pick up where you left off, just say, show recent files. Кордона. Closed up. Sorry, I'm not able to help with this one. Experience, така, creation, entertainment, spectator, sport, които развиват обществото. Gaming. Man went from bodily exercise into mental exercise. Така. Ето, започваме. Тук трябва да има още една сцена с компютърни игри. Не, тя е там. Някъде. Тъй, друг път. В American football began century football мачка е go. Да го кегат to anyone. Да, модерн олимпик. Да, олимпийските игри от древна Гърция са били религиозни наблюдения, включително бягане, скачане и хвърляне. Игрите оренюват през 1086 в Атина. Древната гимнастика. Паралелно с гимназиите в Гърция през 146 преди Христа, варете нали са включвали танци, хайпар, супер, това, пръстени, попер, норсен, тъмблинг. И това е синхрона. Чакам се прегледа откриването на Олимпийските игри в Сочи, без файшинг. Миналата година гледах в Великобритания, беше амейзинг. Модерн бейсинг, еволюцията на аутдор индустрия. В Съединените щати спорта бас фишинг и стоки large amounts звън native French and Latin position 7th century се развива и Муханта Скамич Ганди като млад. Чакай малко поглед на нещата и must be the change you wish to see in the world. Каза съм геймър. He began his activity in Indian
immigration in South Africa nearly reserved the world over for this non-violent philosophy на пасивна защита, пасивна дистанция, пасивна издръжливост. Светла памет на Ганди, Нелсън Мандела, 2013, големец. Provides education coexistence, Big Bang Theory. Последно го видях там, мисля. Или Мартин Лутер Кинг, борец за свобода. Майка Тереза, хуманитарна кауза. С хуманитарни лидери, социалните дейности. Обществото днес се оформя от много уникални сили. Тези, които следваме, на които се възхищаваме и следваме, са емблема на най-добрите следи от човечеството. Те са няколко лидери, които осветиха нашето столетие с тяхното влияние. Доктор Албич Швайцер. Живота стана труден за нас. Ние живеем за другите. Но също така ставаме по-богати и по-щастливи. От Германия, Азия, по-махила за теологист, организационен философер, хуманист, писател и физик. Получил награда за Нобелова награда за мир за неговата философия Reverence for Life. Корта, translate reverence from English to Bulgarian. Here's how to say evidence in Bulgarian. Свидетелство за живот. Тинтин, Елеонора Тунберг. Я. Environmental активист. Как се превежда environmental активист? Природен активист, не. Да, природна среда. Среда по-скоро. Активист за средата. Която това за климат кризис, която лицензията на адресто акшен, който е поела действие да адресира климатичната криза. Youngest 10% да са nominated for both 2010 и Nobel Peace наградата 2020. Малая Йосафсай. Ние разбрахме, не. Ние проумяхме важността на нашите гласове само когато
ние проумяваме важността на нашите гласове само когато сме тихи. Малая и Осази. Адвокат за човешките права. За образование на жени и деца в нейния роден Пакистан. От октомври, 9 октомври 2011, когато на автобус тя и още две момичета са застреляни в покушение относно нейния активизъм. Занг Хи. Мисля, че жените от нашето поколение отидаха преминаха през културната революция, отидаха до културната революция, отидаха харчат през трудности, идващи от никъде. И изведнъж виждат невероятните възможности на Китай. И дамите просто използваха възможността. Китайска билионерка, бизнес жена, все още е жива, между другото. И Сази е жива. Тумберг. Супер. Чарлз Бюзен е бизнесмен, бизнес дама, която приема милион форчуни, който основно генерира, основно е получила нейните форчуни и дарила стигнат в real estate, как казваш, брокерство, не. Да, продава естети или къщи, така парцели и разни други такива истории. Размер circumstances in Beijing, Hong Kong, where she was a factory worker for a time. Гледана е в менеджерски обстоятелства в Бейжинг, Хонг Конг. Не, Мейгър. Кортана? Translate meager from English to Bulgarian. Sorry, I'm not able to help with this one yet. Кортана? Translate meager from English to Bulgarian. Here's how to say meager in Bulgarian. Гледана в слаби среди в Бейжинг и Хонг Конг, където тя е била работничка в фабрика за кратко. Това е една вдъхновяваща история. И втора и трета и въобще музея е уникален. Да съпорта е с удоволствие, но няма мана. Steam engine boat, локомотиви, трансконтинентални.
Бенз патент, мотор 1885. Началото на екологичната катастрофа. Не, всъщност, нека не бъда толкова официален. Жената на създателя отишла да попътува с сина си до публиката, до разходката, центъра, публиката, публисти. Как си пътува жената. Направи количка, гледай човек, вече умра. Жените са виновни за всичко в този живот. Transportation, 200 year, industrial technology has not only delivered machines to move metals with. Ама е така, трудно съм да си беги без количка. Challenges from the transportation society. Alright, brothers airplanes. И на Грита ще е трудно да разпространи в транспорт работите. Alright, brothers airplanes to bicycle mechanics turn aviation pioneer. Тестен така самолета. Бензин и излитаме. Форда. Някъде Мустанга. Съгуби тук. Transition Fight. Първия полет. 27-ма. Трае от Нью Йорк до Париж. 5800 км за 33 часа. С първия самолет. Насирам се 3 пъти. Почвам да фърлям от самолета, за да ми олекне. Space Flight. Извинявам се за неприличния език. И Apple 11, където първият чихнал от командир отбира Астром, килодар модел пилот Бъс Адрин. Защо казват, че е първия, като се изстреляли руския космонавт Гагарин с снаряд до Луната. Не знам, може ли да ни последват примера му. Все още са спорите, да кажем. Добре, музея беше много яко. Посетих музея. Каквито си в едно парцел, на още парцели. Избирам билни стейти, в този музей даже имаше вкус. Не знам как го правят, обаче, децентрален конференция център. Хубав стесата. Бях в музея. Какво предлагаме? Към митинг център, смал амфитеатър. Степъл. Медитейшн гарден. Точното място за точните хора. Refining to welcome. Добре, какви
Децентрализирания MMORPG-та имаше пак ся. Нещо ми подсказва, че ако имах VR, този свят ще да изглежда доста по-различно. Може да напишете в чата дали интуицията ми е правилна или просто е повлияна от прекомерното вълнение, което изпитвам към този свят. И въобще да изразите какво мислите по въпроса. Добре дошли в галерията на конферентния център, къде работи се около Ария Би. Тя е свързана с галерия в Даймод. Because Night Mode, Darkness Image Pools, Pure Cache on them. You can select demo using the third dot menu in the lower right screen. Е мултидисциплинарна концептуална творба. Нейните повече голяма част нейната работа, така американска работи около светлината, стойността на светлината. 400 годишна история, която съдържа ария, juxtaposed text, Cortana, translate juxtaposes from English to Bulgarian. I'll pull up your translation. Не точно това исках, но благодаря все пак. Да поемем целта на тази работа е да съдържа да лекува от заболявания от расизъм, сексизъм и американски ексепционализъм. Cortana, translate exceptionalism from English to Bulgarian, please. Sorry, I'm not able to help with this one yet. Yes, please, добре. Cortana, translate exceptionalism from English to Bulgarian. Here's how to say exceptionalism in Bulgarian. Американски изключения. Американски изключителнализъм. Всяко парче прорязва през опозиционния консенсус наратив, който съдържа истината. Да създава reconciliation, wrong, country-based presence. Ария се занимава с светлина. Като тръгна да се настроивам светлината в моя програмата и има толкова много неща, че мога да само
застана мирно при царя, да се насладяват в битие.